Здравейте! Днес ще правим пай с плодове! Без да искам не съм снимала началото, но смесваме яйцето с захарта, пак пулвера, ваниловата захар, брашното и маслото. Умесваме меко тесто и го разтиламе върху тавичка, застлана с хартия за печене и намазнена с масло. Може да оформите с чаша, за да стане по-равно. Предварително съм отделила тесто, за да стане с ръб. Почистваме плодовете и ги нарязваме по този начин. Слагаме лъжица захар и умесваме добре. След това приготвяме хрупкавата коричка от трохи. Нареждаме плодовете върху тестото. Отгоре посипваме трохите и слагаме да печем. Готово е! Вкусно! За още вкусни рецепти последвайте ни!